Момчета и момичета, плана почва да работи. В момента се намираме до един цветарски магазин. Истината е, че това е най-голямата изненада, която някога съм правил за Свети Валентин. Състои се от супер много части. Реално в момента съм поръчал един букет, който е 100% по поръчка. Тя ще го видите след малко. След това имаме лимузини. Буквално ще затваряме цяла кинозала. Още супер много неща, обаче искам да гледате видеото до края, за да видите реално какво направихме и изненадата на моята красива приятелка Елизабет. Така че отиваме да вземем букета, защото после сме на вечеря с приятели. Добре го измислихме. Дайме да го фащам под ръка. Гушкай го, тежи. Оп, идеално. Супер сме. Благодаря много още веднъж. До скоро. Мерсаж. Има интересно как изглеждам от сутрин, ама около най-големия букет, който някога съм правил. Официално е тука. Не знам дали имаше нещо по-голямо в магазина. Сега въпрос е с коя ръка ще отворя багажника. Мале. Мисията е успешна, първото нещо официално сме го взели. Чете момичета остават още две, но преди тях, сега ще знаем Елизабет първо с букета. Ще няма никой. Ама за какво няма никой? Да не би да се отказали нещо в прожекцията? Не бе, знам дали, те ще дойдат. Дали? Почваме. Я влизай там на обратно. Мале, каква си ми хубава тук при чаршафите. Започваме с първото нещо, което е на картичка. Първото отново. Прещете си всичко за мен. Нищо повече не ми трябва. Давай сега. Какво пише тук? Честит празник за крови с 14 на 2, 25 затвори очи на долния... Какво? Затвори очи на долния етаж ще чака изненада. Внимавай, голямо е. Айде, давай. Тази чичка. От всеки ден се вървим. Така. Извърши ето тук. Искам да застанеш ето така. И да не се обръщаш. Изобщо не искам да мърдаш, чу ли? Да. Изобщо няма да мърдаш. Няма. Обещаваш ли? Обещавам. Метинки. Така ли? Изключително много те обичам, заради това. Тази букета за теб в случай 14 февруари. Това е по-голямо от теб! А от теб? Харесва ли ти? Не. Да, има всичките рози в магазина. Това е най-големия букет, който изобщо имаше в магазина. Правене по поръчка. Всички ме завидяха, обаче специално за тебе. Само трябва да кажем едно нещо на хората. То по-скоро на тебе, защото те горе-долу вече знаят. Това е само едно от 3 части подарък. Така че вече първата я получи. А сега отиваме на една вечерка. И след това ще видите какво ще става. Буквално нямам никакво търпение, аз може би съм по-развълнуван от тебе. Виж само на мен какво ми подари Елизабет хареса. Това не е всичко. Да си помисля. Това ще ме брандира където и да ида, няма как да такова. Трябва да сложа това гащите и с букета една снимка в Инстаграм ще гръмни алгоритъма, няма да ме смогна. Айде продължаваме, защото знаеш какво се оказа? Резервацията е за 7:30, не за 8:30. Крис ми се обажда, ядосам, вижте колко е часа, 8:05. Взимам си гащите и портфела, по-скоро портфела. Любов моя, ще го взимаш ли това с теб или? Чудя се. Прекалено ми е тежък. Отиваме на вечеря, по принцип плана ни беше да го взима, ама... Е така, знаеш колко голям изгледа човек. Колко с тебе. Чакай, какво? Помига там на аварийки, бе. Това не е ли лимузин? Ще той пристига, бе. Не, бе. Бам! Сега има интрига. Кой е закъснял, кой не закъснял. Това закъсняш, бе. Криската ми се скара. Ще изсипа едно винци. Ще се позабавляваш малко, да червиш буските, някакви. Не гледай на пиксели после.
Мъжете сме на пържолка. Добре ли е пържолката? Няма как, човек. Влиза по мет и масло. Жените са на сьомга с брюквили. Добре ли е сьомгата? Не знам ли съм опитала. Това е маса за милиони, няма грешка. Я виж, че какво сме ви измислили. Насе, нямаше нужда, благодаря ти. Не сме ли много тактични, а? Не, бе. Я да го видим. Обектива, ма. Сега да му обра брижеската. Чуйте, момичета, ние оставяме нашите приятели. Чао, гайс. Това беше. Subscribe. Ние с Бетинка продължаваме. Мале, това е най-якия с Ти Валентин без на етап. Харесва ли ти? Да, съм в шок все още. От първата изненада, камо ли сега? Какво правим в мола? Имаш ли някакво очакване изобщо какво се случва в момента? Знам, че къде само в може момента да е 10:20, защото цяла вечер не говориш за 10:20. И ми е интересно къде ще ходим и с какво по-скоро, защото нито имаме кола, нито сме извикали такси, само да кажа. Не знам, ала сега ще Ама знам, че съм се наяла много хубаво, имам идеално настроение. Тя има настроение, Така че... значи щом жената момчета има настроение, значи всичко друго е наред. Това Сега беше. обаче трябва да видим с какво ще ходим. А къде изобщо ще ходим? Чакай, какво? Помига там на варики, бе. Това не е ли лимузина? Лимузина ли има така, бе, Бетинке? Моля! Последно съм се возила на лимузина на 17-ти си рожден ден. Ма това за нас ли е? Ами ти ще кажеш? Заповядай, Бетинке. Какво е тази дискотеката? Какво става тук, бе, човек? Не знам, Добре, много не, а? шаренка. Че има на много специално място. Аз съм в шок. Дами и господа, това е изненада 2 от 3. Очакваш ли го това нещо? Със сигурност не го очаквах това. Искаш ли да ги вземеш с нас? Да. Няма за къде без нашите хора. Какво става, бе? Няма как без. Забравихме ги, човек, без метап. Това беше изненадата. Какво е това, вид? Взел съм да го почерпа, дами и господа. Дами, заповядайте в нашото возило, разбира се. Пак ли го ма? Опа! Ай, локото! Айде, влизай вътре! Айде! Jangueando en la casa aburrido con ganas de que averiguando qué hacer. Чете, момичета, много ни беше приятно. На абсолютно целия колектив, обаче ние ще трябва да напускаме. Пък вие приятно изкарване на всички. Винаги така прави къде е сметката, винаги. Искам да знаеш, че всеки един момент прекаран с теб е безброй пъти по-специален и някакси имаш силата да направиш. Само искам ти кажа, че нашата вечер продължава, скъпо моя. Ние имаме нещо много специално. Не ти казах, че моят подарък към теб ще бъде от 3 части. Първата е видя, коя беше първата? Цветята. Цветята. И картичката. И картичката. Коя беше втората? Лимузината. Добре. Добре ли беше? Хареса ли ти? Много се очаквах. Вътре беше направо, няма ви казвам каква е дискотека. Само така, Обаче... че в момента е 11 часа и нещо неочаквано се озовахме на МО Пловдив. Ще влезе ли в моя, или? Еми... Чай да видим. Може па да има нещо, не знам. Да, ще видим. Оп! Хора, за първи път съм толкова късно в мола. Тия стойки, бе! Мисля те, бе. И аз те. Мале, това е най-якия с Ти Валентин без на етап. Харесва ли ти? Да, съм в шок все още. От първата изненада, камо ли сега? Какво правим в мола? Ти по принцип, кефиш ли са на романтика, или? Много ясно. Ти пък си ми много романтичен. Имаш някаква идея изобщо какво може да се случи в момента? Ми може да ми печелим играчи. Аз обичам. Играчки ли? Да, другия вариант е на кино. На някоя вечерна Прожекция нещо? прожекция. Защо има някакви любовни филми, принципно, ама... Дали? Дали ще е това? Що сме си на масити, бе? Да направим да лекция.
купил? Билети ли? Аз съм подготвил всичко, те са взети онлайн. Айде давай ръчичка. Айде. Десета ли е нашата? Да. Оп, айде съкровището, давай. Можеш да познаеш кой ще е филма? Ще няма никой. Къде да сядаме ние? Не знам, бебче. Ма за какво няма никой? Да не би да се отказали нещо в прожекцията? Не бе, намерим, те ще дойдат. Дали? Кой филм ще гледаме според тебе? Можеш ли да разбереш нещо или ти изобщо не знаеш какво се случва? Защо сме сами, защо е 11 часа, защо е тъмно? Ами не знам, по принцип, ако залата е само за нас и ще гледам някакъв много специален филм само за нас и никой друг. Подготвил съм ти нещо много специално, така че сега ще видим. Чакай, че трепера цялата. Готова ли си? Няма абсолютно никой, буквално цялата зала е само за нас в момента. Това ли си? Трепера още цялата. Ами чай да видим. Пълния ден. Харесва ли ти? Да. Коя ще е прожекцията? Ще почва ли прожекцията? Айде да видим тогава. Така, Бетинке, изключително много се радвам, че на първо място мисията е успешна. Щом ти в момента гледаш това видео, значи всичко е минало наред. Значи в момента се намираш до мен. Обичам те, значи всичко за мен. Честит 14 февруари, честит ден на любовта, честит ден на нашата голяма, незагасваща любов. Прави едно включване, защото така искам малко един момент да имаме, обаче какво мислиш? Аз съм в шок, трепери още цялата. Това е нереално. Успях ли да те изненадам? Това е най-яката изненада. Официално сме имали 3 от 3. Потвърждаваш ли, че всяка една беше по-добра от предишната изненада? Да. Уникален, наистина деня беше просто невероятен. Много се радвам, ще дая тъгъшка. Много успешна. Успешна ли? Да, уникална. Радвам се, съкровище.